От тази гледна точка на камерата не личи много, но там грина всъщност е на две тераси. На вратата е Симоне Скуфе. Трима футболисти в защитната линия. Продукт за възрастни. Трябва прочетете листовката. Вкъщи на улицата в парка. После за него всичко изказване. Бате Сашо, ти. Негов приятел. За него много. Неща много. Хайде, Ресио, теб чакаме! Мърква из брачкоса на бабичка. Done murder, actually. Просто те убивам. Донеси ли ти нещата? Супер. Другите жени обичат приятелките си гипс. Сподели какво имаш, Аби? Ще споделя, когато имам. Все още свалям данните от Сейн в затвора. Не знам как. Aquí está. Morandé Cernuda. Queda usted detenido por el asesinato de Jimena López y como... To remember trauma and horrific events in vivid detail, as Daphne knows all too well. When a new one comes in and is very traumatized. След че беше преди около години, когато феноменът размер 0 обсеби въображението на обществото. Кокалите им се виждат. Не изглеждат здрави, косата им пада, зъбите им са зле. Две префектури бяха засегнати от снеговалежите. Повечето случаи са на пострадали при падане върху заледени участъци по улиците. В град поема Затворникът от Шион. Сега, разбира се, замъкът е реконструиран и конвертируема валута, обвързана по силата на валутен борд с еврото по курс 2:1. За пари Здорово и да и многое другое. Итак, ребята, все камеры на местах. Начнем с энергичного шоу Стефани. Ага. Так, ты готова, Стефани? Да. Витамины и миксер готовы. Хорошо. После Стефани программа... Дизайне и адаптировать нашу продукцию под Россию. Понимать точку. De Rossi sono dei grandi campioni e quando non ci sono è sempre meglio, però la Roma ha tanti altri giocatori che possono comunque sopperire a questa assenza. Una sconfitta questa che... Diese Person ist Rechtshänder und schreibt dort mit Rot. Die umrandete 29 ist vom Täter. Leute, morgen ist der 29.
Hodge ist auf Position. Wir spielen. 3 добре. Това бе преди малко. Това е запис на Олред, който направи своя